Всички човек правим клипче. Това чутро ме гони да не ме кадаличка. И ето я, опитва се, не се абонирайте. Чакайте. Не се абонирайте за нея канал, абонирайте се за моя и за неговия. Абонирайте се за моя и за нейния. И натеснете чана, за да сте едни от първите, които гледат клипчето. И дадете един дислайк на Яна Желаскова. Не, не го правете. Просто долно палче натиснете канала е Яна Желаскова и не се абонирайте. Разбира се, не трябва да натискате чанчето. Но ако се абонирате, просто не натискайте чан. Добре, това пич на кой играе? О, на Клашка. Мара беше на камера. И ето Клаш Роял. Бон пит. Окей. Сега вижте, при нас вали сняг. Чакайте малко, фокусира ресторанта, в който сме. Да, не иска да снима от тук, добре, не се вижда. Калипсо. Барем нещо си. Не съм сигурен. Да, абонирайте се за моя и за Хао Бизар канала. Абонирайте се за Емил Христов, обаче там не се абонирайте и не натискайте чана на нас двамата, само чана натиснете. На Емил Христов и на Хао Бизар. Пусни ме. Вижте. Пусни ме с крака. Не искате да се абонирате за шляеш се човек. Аз се гледам позната на Боб. Ние сега не правим рекламация. Това е проклетото видео на Яна. Напротив. О, вече го снимахте и че няма какво да казваш напротив. С моята хубава камера. И така, пичове. Да, ето го. Нещо като меню. И така, това е странобрамен. Ето какви са клечките за зъби тук, в прозрачни паковчици. Да, модерно е. Ето ми е шибаната шапка, паднала на земята. И вижте бомбони. Само един ли имаш, бе? Да. И така, ето е малката Боби. Ето го пак пича, дето играе Клашка. Това ще покажа на Кока-Коли. Ето вижте. Не стига, че пише на Кока-Кола на български. Вижте. Това е българската Кока-Кола. Вижте. Ето това е прилича на 3D. Защото тук е 3D. Да. И мога да го пипна, разбира се. О, забрави. И сега ще направя реклама. Ако искате, гледайте. Рекламата е на Магнито. Дано да го прочетете. 10% отстъпка. Сега ще снимам картата. Добре, снимах го. И сега рекламираме може да си го изтеглите. Максим, това е служба за поръчки на такси, а не превозвач. Така, ето някаква женка има тук, дърта. Сега обръщаме, да може да прочетете и там. Ако няма да го задържа много, вие ако трябва да четете, го спрете на пауза или слупа го увеличете. И добре. Рекламирах.
Ето, онова момичето там. Не трябва да се абонирате и не натискайте джама. И ние си натиснахме чана, ние си правихме телефонни шегички. Ей, та, не се абонирайте и не натискайте чана. И тя е сестра ми, тъй че по-добре се абонирайте за канала ми. И за това... Онази малката е сестра ми! Е, там има телевизор, че там има нещо друго. Добре. Тя какво цъка? Нека да видим. Изтрива снимки за памет. Добре. Ти кой си сложил като това? Леона Меса. И ето я малката ми сестра. И не се абонирайте за Яна, ако обичате. Ако се абонирате за нея, просто се абонирайте за мен и натиснете чана. Добре, чана няколко пъти го споменах. Там е красиво също. Виж какво се прави. Чакай. За се отабонираш, просто натисни един път. И ето, чакай да покажа на клиентите. Вижте, братовчетка ми беше абонирана и сега се отабонира. И не се абонирайте за Яна Желязкова. Тя има само вижте, два абоната. Вижте, в ресторан 2, колата, 2 бързи прически. Сега ще пусна тези две видеа тук. Са правени сега, те е правено 4 минути. Тя сигурно вече е пуснала това ресторанта 2, тук още го е. Тя има само един абонат, преди имаше това. Сега един абонат. Така, пичаме сега и ние ще направим едно видео. Добре, след малко аз ще пусна моето, даже вече го пускам. Добре, чао, пичове, и до нови срещи.